Мой гост е Осман Октай, политически коментатор, бивш заместник председател на Движението за права и свободи. Много интересно казахме в хедлайна това, което става между Борисов и Цветанов. Във вече изглеждащо откровенно говорене на Цветанов се споменава за отстъплението на ГЕРБ преди ДПС, господин Октай. Който казва обаче ДПС, казва Пеевски. Ако си спомнете, в четвъртък мой гост беше Георги Харизанов, шефа на телевизия Европа, шеф на Института за дясна политика, много близък на министър-председателя Борисов. Попитах Харизанов за неистините, лъжите, които понякога казва Борисов, и по-точно за твърдението му от преди няколко години, че Пеевски бил напуснал България. Ето какво отговори Харизанов в четвъртък. Нека ви припомня, защото така, може да сте забравил, във връзка с бизнес активностите на компании, които бяха приписвани на господин Пеевски. Които компании от онзи период до сега силно ограничиха, някои прекратиха, някои заличиха своите бизнес активности. А други се появиха. Така че, кои се появили, кои нови бизнеси приписвани? Ами вижте му неговите данъчни декларации. Богатството му се увеличило. Не, нови бизнеси кои. Да ги изброя. Прехвърлянето на собственост вътре в семейство от майка му към него е факт. Ние го знаем. Кои нови бизнеси са се появили? Няма нови бизнеси. Няма придобивания. Кои? Пеевски, няма придобиване. Нови в последните две години. Слушай ми, кажете ми, аз не знам да има. Ако вие знаете. Окей, аз ще проверя и ще ги изпратя. Ето е информацията, която обещах на Георги Харизанов, който по принцип е много добре осведомен, но явно не е прочел това, което вестник Капитал съобщи в началото на този месец. С договор от 7 август тази година фирма Автотранс Средец ЕОД с ЕИК 831 и така нататък е купена от депутата от ДПС Делян Пеевски чрез едноличното му дружество Интръст ЕАД с ЕИК, еди си каква. Платената цена не е обявена. Любопитно е, че продавачът Чавдар Кънчев, ако си спомнете, той беше дългогодишен шеф на Булбанк, преди банката да бъде купена от Уникредит. Кънчев е човекът, с чието подпис КТБ е продадена на група офшорки и в последствие банката се озова под контрола на Цветан Василев, някогашният партньор, а сега враг на Пеевски. Ето е информацията, която обещах на господин Харизанов за новите придобивания на Пеевски. Как ви се струва, господин Октай, отношенията на Борисов с Пеевски, появата на Цветанов? Винаги съм коментирал през последните години след фалирането на КТБ и изчезването на милиарди, изчезването от погледа на гражданите. Но парите бяха преразпределени и още се води битка за тези пари и активи. И винаги съм казвал, че при преразпределението на активите и на парите на КТБ, Делян Пеевски беше момчето касиер, който обслужваше както персонално хора във властта, във всички области на властта, и ваши колеги журналисти, техните деца, от 5 до 20 милиона кредити имат. След това бяха рефинансирани от друга банка, за да не бъдат осветени. И с всички тия зависимости, чрез Пеевски зад кулисието държи много активи. И не случайно нещата стигнаха до там, че сблъсъка на две руски групи за тези активи и нашите тарикати тук в България се опитаха да изиграят, обслужвайки и едната страна, и другата страна, накрая изиграха този цирк с шпионския скандал. Така аз по този, да, по този повод Татяна Дончева попитах миналата седмица, кой управлява България? Защото виждате, Борисов казва, аз не знам какво става в радиото, не знам това шпионски скандал е днес, казва на руския посланник в Пловдив. Ами ето, аз бях с фондация Америка за България, сега съм с вас, ще ги объркам. Кого иска силните да хора обърка? Винаги съм коментирал още от началото на прехода, изградиха 30 години това задкулисно управление в България. Хората като сламенни хора, на времето с нашия мандат бяхме излъчили професор Беров, Бог да го прости, човека, когато влезе в моя кабинет, не беше ориентиран. И аз знаех обаче хората, които го пращат,
чрез доктор Желев, Бог да упрости, президента, за да получи мандат от Доган. Всичко това аз съм описал и в моята книга. И днеска нищо не е различно. Хора кът Пеевски, хора кът Доган, хора кът Бойко Борисов са поредни политически проекти, посредници, както беше и Симеон 2001 година. Да, има доста дълго са вече на сцената. Еми, просто добре работят и обслужват. Обаче, когато един проект или една личност започва да става дразнител в публичното пространство, обществото започва да негодува, винаги се намира начин да бъде подменен. Само да ми обясните нещо. Това интервю на Цветан Цветанов, което всъщност май бяха две, пред BTV и след това пред радио, ако не се лъжа, изненада ли ви? Не ме изненада. Изненада ме единствено, че беше толкова много откровено. Това говори за, как да кажа, негово малко надменно фалшиво самочувствие, че едва ли не той отговаря на Бойко Борисов, когато Бойко Борисов го обиди, като помните репликата на Цветанов, няма кой да ме накаже. Първата реплика. Да. И след това Бойко Борисов му отговори публично, че Цветанов е никой всъщност. Всъщност всичко това беше разположено в публичното пространство. Слушах много внимателно всяко изречение на Цветанов, който като министър на вътрешни работи и като шеф на парламентарна група 10 години разполага с реален ресурс, кадрови ресурс и комуникации и е твърде силен и опасен. С хората, които изградиха проекта на Бойко Борисов всъщност. Те на кого са верни? Значи те на себе си са верни, на далаверата си верни, но когато ти отнемиш на тези така наречени организирани престъпни организации на общинско ниво, на областно ниво, на централно ниво и се опиташ да им вземеш далаверата кокала, те ти стават врагове. Те винаги, те не са верни, както и Цветанов каза, ние никога не сме приятели. Не сме били приятели. Но какво искам да кажа? Самия факт, че Цветанов каза много съществени неща против ГЕРБ, против и откровенно отговаряше, че много хора са били изолирани, че около Бойко Борисов има хора ласкатели, които постоянно го лъжат. Тези неща ми дават основание да мисля, че много сериозни хора стоят зад Цветанов за детронирането на Бойко Кои Борисов. Кои са тези? Защото има... само за секунда на зрителите, които може би не знаят няколко от най-важните елемента в това интервю на Цветанов. Първо, не сме приятели с Бойко Борисов. Свестни хора са изолирани в полза на ласкателите. ГЕРБ отстъпва позиции на ДПС. ГЕРБ ще загуби. ГЕРБ губи. И няма да има 130 кмета. И другото, което каза, че много от тези отстранени сериозни кадри, обидени, никой не може да им попречи да играят като независими сега на изборите, каза той. Това казахме ни с вас преди лятната ваканция. Той каза, че ще играят част от тях на тези избори. Затова казвам, че... Кои силни хора, аз там ви прекъсна, кои силни хора стоят за Цветанов? Нямам представа. Защото идеята е, че другото беше, което беше много важно за една България, която от колко години вече е в Европейския съюз и НАТО, той намеква, че евроатлантическата ориентация на страната не е стабилна, не е сигурна. Да, зато и казвам, аз не искам да се спирам на опорните точки, които изложи той, неща, които ако няма самочувствието, че стоят зад него силни хора. Нямаше да ги хвърля тези камъни в градината на Борисов. Да. Твърде е силен Бойко Борисов и с прокурорската власт, и с други власти. И може да му нанесе много тежки поражения от всяко естество. На Цветанов, на фамилията му и всичко се случва в България, виждате. Самия факт, че беше толкова открит и откровен, тези послания бяха отправени директно от името на сенките и зад кулисието към Бойко Борисов. Спомняте ли си сблъсъка на Цветан Цветанов с Пеевски по време на правителството на Орешарски?
Значи, какви заплахи имаше от Пеевски към Цветанов? Сега той нищо не каза за Пеевски, изобщо както вие го наричате, зад кулисието. Пеевски е този сборен образ на интереси. Значи, ако ви прави впечатление, последните, тази година особено, Бойко Борисов много е нервен. Много е агресивен. Неспокоен. Постоянно пред медиите. Кара се на всеки възможен неудобен и така нататък. Това показва, че той осъзнава, че тези, които са го качили на власт, вече се готвят да го детронират. И тук се съдържа репликата на Цветанов, че ГЕРБ ще загуби. Той само дет не каза конкретното, че това е началото на края на проекта Борисов. Това е началото на края на ГЕРБ. Всъщност, защо е сигурен Цветанов? Защото не можеш да си позволиш тези думи, значи, ако нямаш информация. Аз Цветанов, само веднъж съм се здрависал с него в кабинета на Бойко Борисов, Кастана Кмет. Не го познавам, но съм го наблюдавал в публичното пространство и човек може да направи анализ на личността, на поведението му, на изказа му, отношението му, агресията му и така нататък. Затова пак ще се повторя. Ако някой не му е дал самочувствие, той не би, защото е страхлив. Само един пример да дам. Бяха му повдигнати 6 обвинения. На кого? На Цветанов, като шеф на парламентарната група по време на натиска на реформаторите за съдебната реформа. И той беше принуден, въпреки че се приписва Евроатлантик, демократ и така нататък, да саботира съдебната реформа под диктата на прокуратурата. Наистина ли ГЕРБ отстъпва позиции на ДПС в районите? Не. Значи, ГЕРБ до сега да са паднали от власт, ако не е явната, откритата подкрепа на Движението за права и свободи за управлението на Бойко Борисов. Това е най-силният, мощният резерв на управлението на Бойко Борисов. Нещо повече. А защо тогава ГЕРБ казва, че там, че няма да издигат на всяка цена свои кандидати, което е като подтекст, там където е силно ДПС, значи, няма да издигаме наши кандидати. Местната власт, всички са аз заедно. Аз това имах предвид. Значи, местната власт, всички са заедно. Защо мислите, че битката в София, например, и в другите градове, най-вече ще се концентрират всички партии да имат представителство в сесията на общината като съветници? За да и става, да всички да са в далаверата заедно. Нали? Аз не случайно винаги съм казвал, че те са нещо като организирана представа. Затова те винаги искат да се насофратат. Винаги искат да са там. Защото оглавяват комисии, оглавяват определени сектори. Минават проекти и така нататък. И така че затова хората са отвратени от всичко това, което се случва. Значи, статуквото, политическите формации до такава степен са прегърнати в общото изземване на властта от хората. Там е един пример. Гледах един документален филм за Северна Корея тези дни в една от нашите телевизии за Южна Корея. Южна Корея след 50 години... Където заминава на посещение Борисов след два дни. Да, и след 50 години след войната, къде е Южна Корея? Да. А ние 30 години съсипахме България да, от името на задкулисието. Затова говорим всъщност за разликата. Много кратки отговори. Историята с Гешев, до каква степен това, което стана в Националното радио, ние имаме една карикатура на Христо Комърницки, карикатуриста на Прас Прес и на Вестник Сега. Ето го Каракачанов, който казва: предлагам задължителна казарма в радиото и телевизията. Вежди му отговаря: да, аман от тази свобода на словото. Вижте, колко е отвращението на гражданите и на софиянци особено. Това ми е голяма болка и разочарование на мен. Ти да спираш ефира 5 часа, както казва президента Радев, това по време на война не е. Гражданите нямат рефлекси. Или имат рефлекси, но знаят, че от тях нищо не зависи. И това е големия проблем за развитието на и София, и градовете, и цялата ни страна. Как да не зависи, господин Октай? Как да не зависи? Ето сега ще видим какви ще бъдат резултатите в София. Какво предвиждате? Например, аз съм също съдразнен от всички анализи и пропагандни клишета, че видите ли балотаж ще има между двете руси дами Фандъкова и Майя Манолова.
Защо трябва софиянци да приемат да бъдат обиждани като избиратели и тяхната интелигентност, изборна култура, демократична култура? И защо да не накажат тези, които подготвят пак същите хора да дойдат на власт? За да се сблъскват отново лобито на СИК и лобито на ВИС в София. И отново за сметка на софиянци и гражданите на София. Защо гражданите със всичките си рефлекси не накажат тези пропагандатори за този модел? Как? Ами, защо да не е Игнатов или другото момче от Спаси София, Борис Бонев, да е на балотажа за Сфандъкова или Майя Манолова, примерно? Защо гражданите на София, когато спряха ефира на Хоризонт, половината София не се изсипа пред радиото или центъра? Това, което става в националната телевизия. Това, което става с Геша през съдебната пъде. Къде са гражданите? Къде е рефлекса им? Ето, пасивността на гражданите се употребява оценките и зад кулисието. И те си правят каквото си искат. Не им пука. Не им пука. Тоест, вие казвате, че няма да има протестен вод. И не може. Очаквам да има протестен. Как? Защото вие прогнозирахте същото и за европейските избори. Значи, протестен, но така или иначе го нямаше. Протестен, значи европейските избори по принцип са далеч от проблемите така, на гражданина. Да. Но вижте, Франция, Австрия, Канада, навсякъде има протестен вод. Украина имаше протестен вод. Какво значи? Да не говорим за Истанбул. Да не говорим за Истанбул. Къде са нашите граждански рефлекси? Какво предвиждате вие? Значи, вие казахте, че не приемате това облъчване не, на публиката. Не, че предвиждам. Майя Манолова, Фандъкова, Балудаш, едва значи, ли не. Аз не мога да кажа, че предвиждам. Обаче очаквам и апелирам да има реакция на гражданите на тези местни избори, защото те касаят всеки двор, всяка къща, всеки тротуар, всяка плоча. Всичко това удря по джоба на всички граждани. Ето, например, днеска Майя Манолова казва, няма да пипам данъците. Добре, ще продължаваме ли да плащаме тези битови големи цени да ни одират? Такса смет за апартамент, имате предвид. Да. Та мисълта ми е, нищо ново под слънцето. И затова очаквам, не прогнозирам, очаквам гражданите да излязат масово и да покажат протестен вод. Дали ще гласуват за различен кандидат от статуквото. Защо да не изкараме Игнатов на балотаж? Защо да не изкараме Борис Бонев, ли казахте? Да. Това младо момче, които години наред водят битка за Спаси София и така нататък. Защо гражданите да не реагират? Защо се примиряват да бъдат употребявани по този начин? Какво, пак да завършим с прогноза, вие казахте, че очаквате нарастване на напрежението, тъй като там са двата важни избора, местния вод и Иван Гешев. Сякаш ваканцията днес завършва. За този месец очаквате ли някакви провокации, като шпионския скандал? И това да коментирате. Имаше някакъв шпионски скандал, но така или иначе турски поток минава. Примерно, отвратително е. Интелигентни хора протестират против избора на Гешев, назначаването на Гешев пред съдебната палата. Идват там циганите, заедно с едни шкембели, с татуировките, бицепсите, биячите по улиците, тие, дето трошат заведения и така нататък. И хората гледат отстрани. Тези неща трябва да събудат рефлексите. Аз очаквам до 24 октомври, когато ще бъде Дена Хикс за избор на главен прокурор. Един анализатор беше казал, че избора на главен прокурор е по-важен от избора на кмет. В някакъв смисъл е прав. В някакъв смисъл да, но става просто, че вижте кои защитават Гешев. Избора на Гешев. Мутрите. Значи, кого ще защитава Гешев? Мутрите? Или ще защитава гражданите? Правата на гражданите. Нали чухте на тези, които ги описахте така колоритно, какъв им е възгласе? И преди, и сега Гешев е свобода. Да, и свобода за тях. Да си правят каквото си искат. Мисълта ми е, че излиза, че Гешев е един от тях. Така излиза. Но мисълта ми е, че къде е рефлекса на младите хора? Къде е рефлекса
на средната класа от София. Къде е рефлекса? Защото деня Хикс ще бъде деня на изборите. Много благодаря. Политическият коментатор Осман Октай, бивш заместник-председател на Движението за права и свободи.